Делото за катастрофата край Загорско, при която загина 6-месечно бебе, се отлага за 17-ти път. Причината съдията да насрочи нова дата отново бе отсъствието на обвиняемия Лютви Местан. В молба, изпратена до съда, той посочва, че е влошено здраве, тъй като е получил постинсултен синдром и предстои да се яви пред лекарска консултативна комисия. От заседанието отсъстваха и вещите лица, изготвили петорната автотехническа експертиза за инцидента. Другият обвиняем, Юсеин Тефик, бащата на загиналото бебе, се яви в залата със своя защитник. Тричленният съдебен състав обаче отложи делото за 11 юли.